Здравейте, приятели! В този епизод ще ви представим нещо по-различно, а именно топ 5 животни в Харабежата гора! Номер 5. Нацепеният мечок. Нацепеният мечок е най-голямата батка в Харабежата гора. Неговото ежедневие е концентрирано върху правенето на мускули, общо взето зубеенето в зала. Мечокът обича да се възползва от силата си, като тероризира другите животни в гората, но тъй като фитнесът му е на първо място, много често няма време да се занимава с тях. Той е любовник на лисицата Кифла и понякога се подчинява на капризите й, макар да е доминираща фигура. Нацепеният мечок обича да се базика с другите горски обитатели, но когато някой се пошегува с него, веднага го обръща на агресия. За него няма забранени неща и взима всичко, което си поиска. Номер 4. Прецакания лисугер. Лисугера е мъжът на лисицата Кифла. Той е мъж под чехъл. Всеки ден ходи на работа, за да може да осигурява лисана, докато тя кръшка с мечока или си губи времето с веселие в социалните мрежи. Прецакания лисугер е кротък по душа, добродушен и много наивен. Много често става обект на подигравки от горските обитатели. Те самите обичат да го гаврат, като много често прекаляват с шегите си. Въпреки всичко, лисугера е над нещата и рядко бива обиден на другите. Номер 3. Лисицата Кифла. Името й само говори по себе си. Тя е кифлата на гората. Има високо самочувствие без покритие. Тя самата вярва, че всеки е длъжен. Обича да е център на внимание, да си запълва времето с ходене по молове, барчета, да си цъка постоянно в телефона, да си прави селфита, повечето от които безмислени. Лисицата е жена на прецакания лисугер, но го държи единствено за да й носи пари, докато тя самата си има любовник, нацепеният мечок. Кифата обича да ги води двамата за носа, като ги кара да й купуват подаръци и общо взето да я глезят. От двамата обаче обръща внимание само на мечока, понеже нацепен и за нея той е мъж мечта. Номер 2. Шанаджийският заек. Шанаджията е най-веселото лице в гората, но и той, подобно на прецакания лисугер, много често е обект на подигравки от страна на животните и най-вече от лекия вълк. Въпреки всичко, двамата имат стара дружба и много често се замесват в разни схеми. Шанаджийският заек, зайчан или зайо, както го знаят, снабдява горските обитатели с разни неща, няма да споменаваме какви. Освен това, прави далавери с телефони, аудиосистеми, PlayStation и квото му попадне. Много често заек е тормозен от нацепения мечок. Зайчан се крие дори когато чуе името му. Ежедневието му преминава играйки на PlayStation-а си и най-вече на FIFA. Шанаджийският заек е щастлив, когато има далавери и когато оставя на спокойствие. Номер 1. Лекия вълк. Той е един горски гамен, който по цял ден се чуди каква пакост да измисли. Обича да създава интриги и да се базика с останалите. Друг негов обичай е да джоби по-малките животни, но винаги удря на камък, когато му изкочи червената шапчица или трите свине. Вълкът много често е самотен, понеже другите животни не искат да дружат с него, но това не го притеснява. Мотото му е и сам вълкът е вълк. Обикновено лекия вълк прекарва времето си като лежи на хамак в гората. През това време обича да гледа небето и да замисля пъклени планове. Общо взето, лекия вълк е единак, който обича сам да си прави купона. Надявам се, че се изкефихте. За още епизоди се абонирайте за канала. Ударете една шпионка в Инстаграм, общо взето шпионирайте ни навсякъде. Бъдете все така позитивни и не спирайте да се забавлявате. Ай!